Здравейте отново, това е РТВ, вие гледате Булевард България. Още ще цитати от блога на Константин Павлов, комитата Мис България по Евровизия или какво да правим в неделя. Текстът е дълъг, може да си го прочетете, виждате адреса на екрана, но само малка част от него. След проведените избори във всяка от категориите бяха избрани ето тези двамата. Има и снимки. Красиви и млади българи. Единият за Евровизия, а другата за Мис България. Вие помните ли ги? Познавате ли някого, който е гласувал за тях? Пращал СМС-и на тези конкурси? Сещате ли се за някой? Лично аз си признавам, че не познавам никого, който да го е правил и много подозирам, че и тези, които изписаха тонове мастило на тази тема, не са гласували за тези конкурси. И въпреки това, после хиляди хора се изказваха и пишеха как трябвало да бъде другата, как песента била фалшива и така нататък. В близките дни и седмици нас ще ни питат какво бъдеще искаме за себе си и за децата си. Избираме народни представители за европейски и за национален парламент. Ако отидете за гъби и не гласувате, можете да сте сигурни, че останалите ще изберат нещо подобно на тези двамата – Мис България и Евровизия. Следващия цитат е от блога на Пети Георгиева: какви ли щяха да са рекламите, ако го нямаше Бойко. Поредната политическа реклама с образа на Бойко Борисов. Този път е реклама на БСП, която призовава Бойко на дебат. Не се кри е посланието на рекламата, когато курсорът на мишката е върху банера, лицето на Бойко се скрива. Образът на Бойко Борисов се оказа доста стимулиращ за българската политическа реклама. Този изборен сезон ще бъде запомнен с редица реклами с генерала, на които обаче той не е инициатор. Но ако не беше той, как щяха да се популяризират партиите у нас? Задава въпрос Пети Георгиева и... Приятно ми е, че сте тук. Госпожа Виолета Симеонова, директор на представителството на Европейския парламент в София, и госпожа Юлиана Николова, директор на Европейския институт, също тук в София. Здравейте, добре дошли. Добър вечер. Как оценявате кампанията, която приключи? Едно нещо е общо европейската кампания, друго нещо е това, което се случваше като национална политическа кампания на политическите партии в България. И общо европейската кампания, знаете, че беше насочена към това да няма никакво политическо послание, освен най-важното общо надпартийно послание: излезте, гласувайте, ти решаваш. Че да, на тези избори се решава не за определени политически личности, а се решават въпроси, които променят ежедневието на всички нас. Защото в Европейския парламент се вземат, така да се каже, два типа решения. Едните решения засягат колата, която караш, въздуха, който дишаш, храната, която ядеш, играчката, която купуваш на детето си, опасните материали в дрехата, която носиш и така нататък. Важните решения, които променят ежедневието на всеки един от нас, вече се вземат на европейско равнище. Каква храна има под опаковката, какъв е произхода и трябва ли да има 10 етикета, с които все пак научаваме най-малкия детайл? Да, това са неща, които се решават в Европейския парламент. Но всички тези неща тук като че ли не стигнаха до нас. Сега ние тук се питахме, ще отиде ли Бойко при Станишев или обратното. Имате ли обяснение защо така се получи? Да, ние може би сме една от малкото страни, в които този дебат не се състоя. Въобще не сме уникални да кажем, че в България всъщност няма общо европейски дебат или кампания, просто защото има национални избори. И в момента в 6 държави има различни видове и местни, локални, регионални или други избори, които се съчетават за спестяване на пари. Франция, дори приеха формулата 2 в 1, която тук не беше приятна много. За съжаление, може би имаме някакъв комплекс такъв. Не се чувстваме достатъчно членове на Европейския съюз, за да можем да осъзнаем, че и през нас това в каква Европа ще зависи и през нас се решава, че сами го решаваме, че ние го решаваме. И че трябва да излезем и че не трябва, въпреки че най-голямо доверие имаме в европейските институции, не вярваме в българския парламент, не вярваме в правителството, не вярваме на президента, не вярваме на полицията, не вярваме на съда, но вярваме на европейските институции. Като вярваме на европейските институции, да отидем да кажем какви решения искаме да взимат тези институции. Преди нас казаха, че ще бъде катастрофално ниско участието в тези избори. Не бива. Не това трябва. показва прогнозите. Да, не бива и не трябва. Но като че ли до масовата публика стига и хората нормално да се впечатляват повече от това, че сега заплатата на всички ще бъде 7500 евро и че толкова пари се харчат за преводачи в Европейския парламент. Иска да припомня, че заплатите на депутатите в този мандат можеха да бъдат решени по няколко начина. Това зависеше от предложението на българското правителство и от гласуването в българския парламент. Освен рамката за заплатите, която даде Европейския парламент да се изравнят, заплатите можеха да се задържат на равнището на заплатите на националния парламент. Както беше до сега. Да.
чух, че в други държави има един вид открит публичен договор, политически, че партиите са сключили договор със своите депутати, че определена част от техните заплати се внася в открит някакъв обществен или друг фонд и се използва. Обществена полза. Да, възприели са заплати, които са на нивото на високите средни заплати в държавите. Но това е въпрос, който не може да се отнесе към нас като институция. Всички тези решения бяха предвидени да могат да се вземат на национално ниво, в зависимост от решението във всяка държава. Това беше важно уточнение, защото като че ли остана впечатление, че твърдо това е сумата и не може да се мърда. И този дебат у нас не се състоя. Вътрешния дебат. Ние сме в така наречения, в това отношение, преходен мандат. В този мандат съществуваха варианти изравняване на заплатите, съществуваше вариант запазване на нивото на заплатата на националния парламент. И вече, нали ви казах, някои държави, между другото от Западна Европа, трябва да уточним, са възприели някои креативни решения, които да бъдат одобрени от общественото, така да се каже, мнение. Веднага искам да кажа нещо, което е много важно. Не трябва да говориме по начин, който да кажем и ние, българите, трябва да имаме по-ниски заплати, а не равни на останалите, защото при нашия жизнен стандарт е по-нисък или средната заплата в България е по-ниска. Дори това, което споменахте с фондовете, е леко популистко. Аз намирам това, между другото, би било ужасно и груба грешка, защото това би означавало, че не само българският депутат, но и българският шофьор на тир или българският строителен работник в Испания, Португалия или българският работник в оранжери или някъде другаде трябва да получава 3 пъти по-ниска заплата, да кажем, от испанец или португалец или от някой друг, ако се приложи тази дискриминационна логика. В никакъв случай. Това е ужасно, невъзможно и ние не трябва да допускаме такъв начин на говорене и разсъждение. В България европейските избори ги нямаше. Кризата, как да излезем от кризата, решенията съществуват навсякъде. В повечето съществува и енергетиката, в повечето съществува енергийната зависимост. Тези теми не бяха използвани в нашия дебат. Тоест, България да дебатира важните си въпроси през европейските теми, през европейските решения. Не мога да си го обясня защо. Българското общество като че ли въобще го няма дебат. Независимо дали са европейски или национални. Как си обяснявате? Просто политиците са преценили, че това на хората няма да има интересно или те не го разбират? Не, според мен напоследък, последните години, може да не се съгласите с мен, но има една арогантност на политиците. Те смятат, че не си заслужава да го обсъждаш с гражданите, които са те избрали. Се сещат за гражданите в тези последните дни, последните моменти преди избори, когато трябва да гласуват за тях. Гражданите не знаят за какво трябва да отидат да гласуват. Не искат, не се интересуват от политиците си, което е страшно. Константен проблем. За гъвкавостта на работното време. Ние този дебат го изпуснахме въобще. Българският национален интерес не би позицията на социалисти или на десни. Какъв е за строго ограничаване, за забрана за работа в неделя или за по-гъвкаво, за повече работа. Този дебат ние тотално го изпуснахме от нашето полезрение. Не объркате ли още повече хората, защото някой наш зрител сега си казва, това е много важно. Обаче, като погледнем кандидатите, аз не знам кой от тях, каква позиция има по тези въпроси. Ето тук вече беше националната кампания. Значи, пример, новопостроените сгради, според едната от тези концепции, които се обсъждат, трябва да бъдат енергийно ефективни, т.е. до 2018 година всяка новопостроена сграда, има такава концепция, да бъде в състояние да произвежда толкова енергия, колкото консумира. Бъдещ дебат, тема. Пасивност. Той трябва да, освен това какво ще доведе, това е страшно хубаво за енергийните... Огромни промени. Обаче е по-скъпо за българина. Излезе един доклад току-що на Световна банка, който каза, България въобще не е подготвена да се адаптира, не да се справя, да се адаптира към климатичните промени. Благодаря ви. Изводът от този разговор, мислете и гласувайте в неделя.